Здравейте! Започва денят на живо. Коронавирусът продължава да поставя на изпитание лекари, сестри, министри, политици от различни цветове, цялото общество. 106 българи с доказана коронавирусна инфекция починаха през изминалото денонощие. Това е два пъти повече в сравнение с броя на починалите в петък. Новите случаи са 3816. Вече всеки втори тестван е носител на вируса. Здравният министър професор Костадин Ангелов обяви допълнителни мерки. Ако повече от 20% от учениците в едно училище са заразени, всички минават на дистанционно обучение. Локдаун или пълно затваряне няма да има. Дали по-скоро политиците се страхуват да не счупят икономиката или мислят за избори? Мой събеседник е социологът Васил Тончев от агенция Сова Харис. Здравейте, господин Тончев. Здравейте. Само да напомня, че днес е 10 ноември и преди да започнем да говорим за COVID, да ви попитам. Днес е денят, в който е свален Тодор Живков от власт, но самото СДС е създадено в мазето на Института по социология. Защо социолозите са били на предната линия на промяната? И вижте, тогава средите около философски факултет, около Института по социология бяха най-свободното място в страната. И имаше така достатъчно будни, просветени, ориентирани хора и съвсем нормално до там тръгнаха нещата. Много от хората там бяха свързани с Русинския комитет на екогласност тогава, с движението, което се бореше за чистия въздух на Руси. И нещата проминаха съвсем нормално, нали, в политическата сфера. Могат ли социолозите да предвидят смяната на една система с друга или поне да лидират този процес? Еми, това ни е работата, да доследваме събитията, разбира се, и в някаква степен, може би, да ги формираме. Може би имаме такова влияние и то не трябва да се преекспонира. Не имате ли се сега да правите подобни по-мащабни прогнози, проучвания, какво ще стане с света? На къде вървят нещата? В някаква степен, да. И пак казвам, на базата на това, че някак си седиме на пулса на гласите и на мисленето на хората. Добре, да видим какво показа вашето проучване. Проучването на Сова Харис за електоралните нагласи по поръчка на вестник Труд, оповестено преди един ден. Дали COVID-кризата преподреди електоралните нагласи, господин Тончев? И пак трябва да започнем оттам, където започнахте и вие. COVID-кризата действително ще бъде решаващия фактор. Според мене, видяхме, че така се случи в Съединените американски щати. Някъде в началото на годината се смяташе, че Тръмп е абсолютен фаворит и че най-вероятно ще повтори мандата си. Но мисля, че начина, по който се отнесе към COVID-кризата, както се развиха събитията там, допринесе в най-голяма степен за това той да изгуби президентското си място. Това е вероятно сигнална лампичка за много политици, не само български. Най-твърдо са застанали срещу него и са гласували за Байден. Това са хората над 65 години и това са белите жени. Тоест хората, които виждат стабилност, хората, които искат да видят за себе си по-голяма сигурност и по-адекватни мерки в един такъв труден момент. Всъщност мисля, че той не успя да защити тяхното доверие и резултатът беше този, който видяхме. Сега да погледнем какви са резултатите, българските резултати. Само да кажем кога е направено проучването. То е направено, може би, в края на протестите и началото на завихрянето на епидемията. И началото на този месец. Така че, нали, данните са съвсем актуални. Един от основните факти, които засичаме, и намалената готовност за гласуване. Понижената избирателна активност, която декларират хората. Мисля, че и това е свързано с епидемията. Хората са много объркани, много оплашени. Голяма част от тях, 40% някъде засичаме, че се страхуват дори за собствените си доходи, за най-необходимите средства, дали ще могат да се осигуряват, за да могат да съществуват. Но вижте пък, това можем да говорим за намаляване личните спестявания, за страх за работата. Така че напрежението в хората е много голямо. Много голямо пък, и това естествено се отразява и върху политическите нагласи. И голяма част от тях се отдръпват така и от
политическата сфера и гледат с голямо недоверие. На тази база можем да кажем, че има паритет между двете най-големи политически сили, но той е на едно така стабилизиран, на едно ниско ниво, тъй като нито една от тях не успява да стане притегателен център, да добие образа на победител, образа на партията, която ще поведе и ще реализира някаква дългосрочна програма, успешна в тази криза. И на база на това така зарегистрираме настроения за разпиляване на гласовете в другите по-малки политически субекти. Виждаме, че първите три партии, даже първите четири, свалят резултатите от август в сравнение с октомври-ноември. На какво се дължи това? На пониженото желание да се гласува или просто се оттегля подкрепа от тях? ГЕРБ от 17,8 падат на 15,9, БСП от 15,7 на 15. На цялостното това отдръпване от политиката, което забелязваме, това е фона на цялостната картина и респективно виждаме по различен начин. Разбира се, така оттегляне на доверието от различни политически субекти. Като че ли най-чувствително това, което регистрираме, е това към партията Има такъв народ на Слави Трифонов, което от над 10% отива на близо 7%. Което също може би има своето обяснение, тъй като определено страната навлиза в предизборен период, определено изборите наближават и съответно иска се друг подход, иска се много активна така разиграване на позиция, реализиране на политики, реализиране на програми, нещо, което Слави Трифонов не прави. Той за сега печелеше от това, че наблюдава като арбитър отстрани нещата, но явно сега се налага вече до по-друг начин на реализация на политическите субекти. Той просто изчезна от сцената. Може би хората искат да виждат лидерите на основните формации, които заявяват. И все повече ще бъде така до края на кампанията. Безспорно, че този протест ще тече. И хората много непосредствено по-близо искат да виждат евентуалните избраници. Няма да бъде лесно да се спечели доверието на хората, особено от новите политически субекти. Тук може би идваме така и до втората важна тема, нали, значението на протестите в България в момента. Да, как се отразиха те на тези резултати? Протеста изигра доста сериозна роля. Той в някаква степен дискредитира управляващите. Той създаде възможност да възникнат нови политически субекти, но сега вече някакси сферата минава в политическото. Сферата минава в така регламентираните демократически политически процедури и естествено най-важното от тях са избори. Т.е. всички трябва да се готвят така, че да се представят на избори, където да спечелят доверието на повече избиратели. Отношението към новите субекти е по-меко. Хората може да ги харесват, но от това да харесваш някой, до това да гласуваш за него, така им трябва да се измени доста голямо разстояние. Виждаме, че ДПС също леко сваля надолу. Демократична България леко качва заради протестите ли? Заради фазата, в която се намират протести. И пак, протеста може много лесно от тук нататък да се самодискредитира, ако продължи да си поставя тези цели, които беше поставил първоначално. Очевидно е вече, че оставка няма да има, тъй като така тайминга на редовните и извънредните избори се изравни. Тук нататък за хората някакси много по-лесната процедура и по-безболезнена, така неща по-малки рискове, да се отиде към редовни избори. Така че, виждам, това го засичаме, нали, с директни въпроси в анкетите, които сме поставили. Така че целите вече са други. Целите са да покажеш ефективна политика, а не да бъдат насочени спрямо, нали, директният ти опонент. Защо обаче казвате, че пада избирателната активност, ако изборите са към този момент? Защо много хора казват, че няма да гласуват? Видяхме в Щатите какво се случи. Невероятна избирателна активност, тъкмо заради страха от пандемията. Не очакват ли българите да получат, да намерят формацията, която може да им даде отговорите за COVID-кризата и решенията
икономически, политически, здравни? Еми, точно тя ги няма. В Щатите имахме една разделена страна с много ясни ориентири на двата, нали, политически проекта, които им се предлагаха, докато у нас не е така. На тази база, тази висока тревожност, която имаме в обществото, нали, обществото реагира по друг начин. Много е възможно и предполагам, че това ще стане във времето до изборите, да станат значителни разместванията и хората да преориентират своите нагласи. Но това в голяма степен зависи от политическите субекти. Всъщност, кое ще бъде решаващо от тук нататък за формациите, за да привличат избиратели? COVID-кризата и решенията? Поведението им, реформи, заявени реформи, дългосрочен план, начина и политиките, които предлагат по отношение на справяне с кризата, първо с здравно-епидемиологичната и на второ място с икономическата криза, и където нещата ще бъдат в по-дълготрайни и с много по-голям ефект. Какви са възможните коалиции, господин Тончев? Ляво-центристка и дясно-центристка. Разбира се, на теория е възможна и широка коалиция между БСП и ГЕРБ, но знаем, че нещата едва ли би могло да се случи, тъй като там така, разминаването в програмите е много, много голямо. То е не само на личностно ниво и като идеология за политика, но възможно е както ляво, така и дясно-центристка коалиция и както виждаме в момента данните показват известен паритет. И как виждаме, че три политически субекта може би няма да са достатъчно, за да се направи следващото мнозинство. Тъй като при тези изравнени сили, при възможността да влезат 7 политически партии, която съществува, три субекта от едната страна или три от другата не правят над 120 депутата, евентуално ще трябва може би да се обърнат и към ДПС, която е центристка формация, чиято подкрепа може би ще бъде нужна, за да се направи мнозинство в една от двете посоки. Кои лидери продължават, кои политици продължават да бъдат лидери в обществото? Лидери на мнение? Безспорно е, че така, както и поставихме въпроса, кои са най-влиятелните политици, а не както до сега обикновено питахме за доверието към всеки отделен политик, виждаме една малко по-различна картина. И съвсем нормално, че на върха са премиера и президента и съответно така острият двубой, който се води между тях, за сега с малко преимущество на отношение към президента, но резултатът е доста близък. Разбира се, лидера на най-голямата опозиционна партия на трето място, лидерите на новите проекти, които влязоха в полезрението, Слави Трифонов, Майя Манолова стоят високо. Кой като Цвета Караянчева, като Каракачанов, които се така ръководят от важни така, институции в изпълнителната и в парламентарната власт. И някои от лидерите на по-малко политически партии прави впечатление присъствието на Ахмед Доган, който официално твърди, че извън политиката, но очевидно хората така разбират, че влиянието му е голямо. Има там и Веселин Марешки, бизнесмена, който така зависят очевидно доста гласувания в парламента в момента. Това са хората, които взимат решенията и чието решения имат така важно значение в момента в страната. През март и април много висока популярност имаше генерал Мутафчийски, шефа на щаба. Сега цялата ръководна функция и цялата тежест на справянето с COVID-кризата е поета от здравния министър. Той получава ли одобрението на българите? Специалното неговата позиция не е натежала като политическа и затова в тази класация той не присъства. Но тези хора имат голямото одобрение. И те биха могли да имат и политическа кариера след време. Разбира се, ако бъдат подкрепени от някои от така сериозните политически сили. Така самостоятелно да излязат на политическия терен, не мисля, че биха могли да разчитат на някакъв успех, но подкрепени най-вече от една от двете големи политически партии, биха могли в бъдеще да се намести в така политическата игра. Тези хора са много важни като лидери на мнение, защото е важно да се чува това, което казват, това, към което призовават. Да, в момента, но там мисля, че беше направена просто една рокада. Мутафчийски беше за доста по
твърди мерки по отношение борбата с заразата, докато новият там министър е доста по-гъвкав, доста по-мек. Но кой ще бъде прав, ще покаже времето. Според мен е реакцията, която имаше така и изпълнителната власт у нас и щаба през март и април беше доста по-адекватна. Защото когато имахме около 20 случаи в страната, ние взехме предпазни мерки и успяхме в самото начало така да отрежем базата за разпространение на заразата, докато сега като че ли пропуснахме този момент. И тогава мога да кажа, че и правителството се справи добре и излезе добре от ситуацията. В сравнение с другите страни, не само около нас, но бих казал и в целия Европейския съюз. Докато сега като че ли не е така, изпуснахме момента, създадохме широка основа, от която може така дифузно да се разпространи и то вече се разпространява. COVID-заболяването, което предвещава не добър край, което пък от своя страна като оценка ще бъде много важно за, и ще влияе на следващите парламентарни избори. Разбира се, всички ще следим този процес, всички сме засегнати от него. Много ще се борим за това, да пазим себе си и околните, но резултата ще има и политически измерения. Много се надявам да не сме изпуснали положението, както вие казвате, но ми е важно вие социолозите да очертаете кой тип поведение е по-приемлив, дали този на генерал Мутафчийски, който беше малко по-категоричен, малко по-команден, или този на здравния министър Костадин Ангелов, който повече призовава към разум, моли хората да спазват мерките, по-меке. Надявам се в следващите проучвания да може да ни ориентирате какъв стил предпочитат българите. Лично аз не съм така убеден, че в момента минахме или вървим по най-добрата спирала. Но да, надявам се, вижте, въпреки всичко, нали, реакцията към епидемията да бъде най-адекватна. Много благодаря, господин Тончев. Кратко прекъсване за реклама и след малко разговор с доктор Милен Чолаков, доктор от Шумен, който беше в ада на COVID-отделението, излезе оттам и от понеделник е на работа.